Какво е това? Не. Какво е това? Бягай! Бягай! Заснате! Да, знам! Заснате! Бягай! Добре! Не се движи! Не се движи! Добре! Не! Бягай! Не! Спря! Спря! Идва! Не, спри! Не, идва пак! Оф, не! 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 Пано, дай пръчка! Имам пръчката! Ножа! Ще върна! О, не. Не. Много е далече. Не. Не. Ще се върна. Не. Хвана го. Трябва да го спаса. Нямам нищо. Нямам нищо. Трябва да го спаса. Спаса, че... какво е това? Супер! Мога го спаса. Окей. Къде? Ето го там. Ето го. Къде? Ето го. Трябва да го спаса. Няма как. Това ми е брат. Много не. Я не се закачвай с брат ми, бе. Не се закачвай с брат ми. Не се закачвай. Умри! Бягай. Бягай от него. Открих го. На едно дърво. Нож. И аз го взех от него, ето това. Това е яко. Виж какво е. Добре. Не се доближай. Имаме защита.